Вече ли снимаш? Да. Здравейте, деца! Сега ще ви покажа варяне на компот с ключ. Деца! Значи, на всеки може да му се наложи да отвори компот с ключ, когато просто няма друго. Секс! За целта ни ни трябват. Следователно, компот затворен и един ключ, може и повече. Взимаме компотът, слагаме ключът под ръбчето на капачката, палецът от другата страна на ключа, така че да се получи... Не знам как да му нареча. След като натиснем, се получава едно изкривяване и моля, забележете какво се получава. Штрак, видяхте ли? Капачката вече е счупена. Колежке, оттам нататък ние на нас, по-точно, ни остава само да продължим с отварянето. Ето, чу се звук от същия. Сякаш отваряте бира, безалкохолно или нещо друго. Просто отваряте компот. След като се направи достатъчно голяма дупка, хващате и късате. Моля колегата оператор да снима мен. Колегата оператор. Извинявам се. Да. Отварям компот. Отварям компот, какво правя? Ясни къде, бе? Ясни къде? На острова сме, отваряме компот. Ай, ще се обада на острова на една скара. Дай се порежиш, бе! Няма го, набавя. Чакай. След няколко часа. Не, значи към 12 някъде. Айде, чао. Неизбежно, а просто всички работи, това е рискът на предаването на живо. И в най-добрите семейства се случват тия работи. Ето, след като сме направили цепнатината, някой идиот е пил от тази цепнатина. Виждате как се върти тази капачка, иначе толкова невероятна и алуминиева. Ето, показвам. Тук се е образувал гьолче. Просто взимате една салфетка и го избутвате навътре. Да попадне вътре, да не се хаби. Да не се хаби материала ни, бе! Показва и оператора. Захващате от вътрешната страна и с нежно и финно движение отваряте. Забележете как съм захванал капачката. Оставяте и отпивате с блаженство от тази святла течност. Сръбни, бе! На здраве! Дай пием! Дай го топли компота! Стига, изпи компота, бе! Име, бе! Дай плътче, бе! Може? Може, бе? Добре, бе! Искам аз, дай малко. Дай си бъднем и ние плътняш! Айде! Чекай! Да, бе? Са преснимай то тук вече. Чай малко са. Откъде спира? Значи си го отгоре, келеш. Дай да подна на плътче. И как му взе виличката? Виличката. Той взе моя? Дай. Дай, бе.